9% и това е Захари Бояджиев. Неговия спонсор Серди, заповядай. И тук от нас всички една страхотна книга, която да ти помогне да отсяваш бройката, да намираш своите партньори. Това е доста голямо. Да. Сме избрали специално, да не е много голяма, да не е много малка, точно като за теб. Браво, Захари! Заповядай, Захари. Искам да ти подаря една значка на Oriflame, защото ти си прегърнал и носиш пламъка на Oriflame и да продължаваш да го носиш. Значката има. Това е малко трудничка. Малко трудно, да. Не, ти помогна. Това не е така. Захари, много... Това не е моя лична регистрация, аз не съм моя личният спонсор, но аз се гордея с неговото присъствие в моя екип. И понеже той е много устремен и иска да постигне успех в Oriflame, много упорит, сам постига успехите си и се бори мъжки за това 9% ниво. И аз много съм щастлива от този факт. На всичкото отгоре и помага на своите консултанти. И има също така около 300 точки лични. Браво! Това е много добър спонсор, в смисъл, че регистрира страшно много хора и за мен беше даже признак. И финансово помага, разбрах. Ниво е заявка за следващите менеджерски нива. Браво! Тъй така сме тук и после да ни разбереме. Бях обявила една награда за една игра и Захари успя да изпълни условието на тази игра и аз му подарявам един часовник на Oriflame. Аз искам да кажа няколко думи, ще бъда много кратък. Знаете ли, тя почти всичко каза за него. Той е машина за регистрация. Точно. Значи, Захари е човека, на който може да се доверите. Той може да бъде истински приятел и приятел за дълъг път. Това е много важно в нашия бизнес, защото всички знаете, че бизнесът не е маратон. Искам да му подаря диска с възможността. Но посланието тук, приятели, кои не са го гледали? Или кои са го гледали? Добре, няма никакво значение. Моля ви се, гледайте го пак. Давайте го на вашите хора. Уникална възможност. Искам друго тук да видите, че тук няма извънземни. Тук няма някой с рога. Всички може да го направят. Елеонора има с трирога. Имаш трирога. Моля ви се, обърнете сериозно внимание на тази бизнес възможност и как може да се направи с вашите спонсори. Благодаря ти, приятелю. Радвам се, че мога да се партнирам и работя без целотки. Може ли само да отбележа нещо? Това е човека, който почти всяка сутрин носи нашите кашони по офиса, от микробуса до офиса. Ето страхотно, благодаря. Който където види помага съвсем така безкористно, на всички ни е помагал за всякакви неща. Много е работен партньор и много екипен играч. И на мене много ми помага. Аз искам да кажа, че това 9% ниво са доста трудно постигнало в
изминалия каталог, 17-ти. Искам специално да благодаря на моят спонсор, сестра ми, Аня. Тя ми помогна много. Няма ли? Не, в момента на работа. Добре. Да я поздравиш от нас. Нали, доста трудности имах през изминалата година. Късмета не беше изобщо на моя страна. Сега надявам се тази година да бъде на моя страна. Искам специално да благодаря на Свилен Минев, човек, от който съм се учил. Най-много срещу, които сме направили заедно. След това на моя директор Любяна Милева. Браво! И на нашия най-голям директор. Най-близки приятелки в Oriflame за моралната подкрепа. Да, това е много важно тук. Като Веси Москова, Наря Димова и Ралица Цветкова. Браво! Сега, вече както се казва на 9% съм 900 точки, примерно. И вече съм, може да се каже, че съм половин менеджер. Да. И както на времето Тодор Живко беше казал, при откриването на една фабрика за полупроводници на полупроводници до година аз се трябва да кажа в предния половин менеджер, в следващия цял.